Готови ли сме, колеги? Да. Коментар за вас, господин Трапович. Коментар, дерби, никой не искаше да загуби. Ние сме контролирали темпо на игра, това е сме го правили на тренировка. Всичко, което сме направили, беше така. Ние трябвали сме за проблеми, които имаше Ботев. Нападател, който не може да играе, сме да ще видят трудно да прекреираме шанс. Цил беше да избацим неделя без игра, то беше на 100% добре и мачата се да бъдем направени. След някакво време не съм сигурен, че да ще пада надолу, да е изстъпена ситуация, още по-добре за мен, защото съм или два дня казал да е време да работя на изпълнение. Надиграхте вашите експерти. Надиграхте тактически опит. Успяхте по-дръмно да в вашата половина, а и като цяло се създава тенденция, че в така по-сериозните мачове с по-големите отбори се прибирате и изчаквате на контратака. Как ли ще играе Локомотив в останалите подобни мачове? Ще играм точно така, продължаваме. Гледали сте на световно първенство, към цифра ми се иска става световни правата и за така трафика всички работа на Гордон Бапе, се спуща да освои 16 метра, Суарес, Калани, работи за защита, първа два защитника, за мен и толкова. И то е нещо, което е модерно в свет, нормално да всички работи назад и за това трябва и добра кондиция, за да може да тръгваш от контакт и да преира шанс, това сме го направили вече. Какво се промени след лошото начало, за да запишете тези поредни добри резултати? Беше малко проблем на почетъка, не съм имал цял отбор на брой. Могал съм да експериментираме първа два мяча. И тогава съм казал и след слабия мач. Кога нямаш леви и десни бек, не може да функционираш. Онда и защита не гледа добре. И према напред не може да се ослониш на защита. Това е много трудно да работиш така. След това сме регистрирали играчите, които сме докарали, казвали се свое качество, три победа за рейд, супер мрежа, шапо. Напрежението между ръководство и фенове май се отрази положително на отбора. Не съм разбрал. Напрежението между ръководството и феновете май се отрази положително. Аз не усещам никакво напрежение, вие виждате, фенове са тук, стоят зад отбора, всичко е в ред. То време, кога беше нещо, що се случило, то е зад нас. Благодарим на отбор да говорим по този начин. Та енергия, позитивна енергия, иде и от внутра, от отбора. И благодарим за това. То е най-голема работа, тие си направим. За три поредни победи, какви са целите? Продължаваме нормално, идемо, приемам се за следващи мечтите за черна нова. И искам и там да изгледаме добре. Опасен противник, много добро да се подготвим. Днеска мога да славя, да се радваю и да празнувам. И работа иде в понеделник ден. Такива мачи обикновено са за феновете. Те така са най-посъязвили около тях и след това. Кажете им няколко думи сега с този успех. Тук не са печели, Локомотив не е печели за първенство от 10 години. Така че победа сигурно са доста сладка. Доста сладка. Знаем за значение за дерби, знаем за значение за феновите. И кажем, още един път да благодарим на мен играчите да са направили подарък за тези фантастични хора. В последните години селекцията в Локомотив е много динамичен процес. Очакваме ли нови трансфери или някой да се тръгне? Динамичен процес е всеки беше динамичен процес. Ако имаш проблем на нека позиция, мога да търсиш играч за тази позиция. Аз търсим играчи, кои са характер, отговарят за този клуб, кои не прихвача некои влезе в матч за 30%. Мора все когаш да бъде набриян на 100%. Имате ли някоя позиция, на която искате да се цивите за цялото? Не, за сега. Състоянието на Ралица? Ще може ли в следващите матчове да бъде? Надам се да може. Има някакви проблеми, имаме някаква мала контрола. Вите! Вишко! Чакай, вите! Ще го пустим, ако да може да.